Това са Георги Шаламанов, участвал в сблъсъка с учителката Мария Чулова, и Стоил Стоилов, който я е обиждал. Тя пък е предупредена с мъмрене и ръководството й е поискало писмени обяснения за инцидента. Кадрите, които ще видите, са изпратени от наши зрители на интернет страницата ни за рубриката "Аз репортерът". След като вчера деветокласници ни показаха част от клипа, сниман с телефон в час по английски език, днес успяхме да получим 7-минутното видео. Инсцениран или не, записът започва от влизането на Мария Чулова в 9 В. Сред такава атмосфера във филмчето се стига и до сцената на така наречения бой в клас между учителката и ученика Георги Шаламанов. Резултатите след случая. Георги е в болнични, силно стресиран и не знае как ще се върне в клас. Даже в момента е на психоаналитик. Защо? Момчето отслабна от 3 кг, пълна демотивация, с нощ излиза за 15 минути, връща се, не знае какво прави. Учителката Мария Чулова е с документ за получени травми и с убеждение, че ще може да работи с 9 В, въпреки съмненията и, че ще има добра атмосфера. Клас, който е с такъв тип поведение, такъв тип характер и е на ниво елементари, не може да бъде предизвикателство за една учителка с 4 висше образование и магистърска степен по английска филология. Показахме видеото на началника на регионалния инспекторат по образованието. Той коментира, че случаят е недопустим не само заради поведението на учениците, но и заради невъзможността на учителката да го овладее. Тя е сменила няколко училища, има 1 или 2 жалби от родители срещу нея и това показва, че независимо от това колко добре владее английският език, в педагогически тя просто не е изградена като истински учител. Според класния ръководител на 9 В няма сигнали учениците и да имат проблем с дисциплината в други часове. По този случай обаче утре прокуратурата ще обяви има ли данни за извършено престъпление. За BTV новините от Пловдив, Екатерина Костова.